И много важно нещо, което искам да кажа, отново искам да кажа, защото наистина вече ми писна. По принцип не обичам да бъркам личния си живот с гейминга, но просто се налага по някакъв начин това да се бърка. Смисъл, не мога просто да кажа, о, знаете ли това, се казвам Петрани, в момента снимам геймплей клипове, защото ви знаете, че не е така, нали, смисъл. Така че, да. Друго нещо, което искам да кажа е Фейсбука ми аска и тия неща. Добре, моля ви хора, не ме добавяйте в приятели във Фейсбук, ако наистина не се познаваме или нещо подобно. Аз реално не ви приемам и после вие ми спамите, дразните се защо не ви приемам и така нататък. Човек, в смисъл, аз наистина не те познавам и не те приемам в приятели. Защо си ми реално, в смисъл? Разбирам, че имаш някакви проблеми с Майнкрафт или с някоя игра, но аз не съм човек, към който можеш да се обърнеш, потърси в Google, по дяволите. Аз нямам цял ден свободен да отговарям на всякакви такива проблеми с игри. Не знам, смисъл, аз как никога не съм влизал в аска на някой чишко и да го питам, извинявай, как си оправям Майнкрафта или нещо такова. Мен, аз не си спомням нито един път, в който да съм помолил някой за да ми помогне за някоя игра да се инсталирам или да си оправя някоя игра. Винаги съм търсил решение в Google, не знам, защото просто знам как се чувстват хората, като ги питаш, човек, аре с мен да играеш нещо, аре, чакай бе, той човек има работа, какво го занимаваш са? И не говоря само за мен, не говоря за всички така, смисъл, няма нужда да се набутвате на които идея хора, просто се запознавате с тях. Защото на тях може да не им е приятно да се запознат с вас. Не защото вие сте отблъскващи се или нещо подобно. Отблъскващи се. Не защото вие сте отблъскващи. Но може би просто защото не обичат да се запознават с нови хора. Аз лично не обичам да се запознавам с нови хора. Не знам защо. Може би някакъв проблем. Да, проблем е. И затова по принцип не снимам с някакви нови хора клипове. Защото не обичам да се запознавам много с нови хора. Може би нещо като фобия, не знам. И аз нямам никаква идея точно какво е. Но, да, прекалено сериозен клип стана. Друго нещо, което искам да кажа отново, свързано с личния ми живот, най-накрая отговор на тия глупави въпроси. Така. Сега, ще поговорим малко за религия. И ще поговорим малко по-точно за моите възгледи към религията. Първо искам да кажа, че на мен не ми пука какво мислите. Хвам, че и на вас не би трябвало да ви пука какво мисля аз относно религията. Аз на мен лично не ми пука. В смисъл, имай си каквато искаш религия, вярай си каквото искаш, окей, ме се едно човек, ама не ми набутвай простотиите си в устата ми, окей, нали? Също така се дразна на хора, които ми набутват простоти в устата ми. От сорта на, абе, ти наистина ли си еврей? Не съм човек! Добре, искам да ви обясна откъде всичко дойде това. Всичко това дойде, сега ще ви обясна, заради Доги. Ако знаете Доги Миленчо, Доги Плейс или както сега в момента се пише, всичко това се случи заради Доги и то беше точно поради причината с YouTube. Точно тогава бях станал партнер, нали? И той Доги ми каза, о, флеле, човек, ти сега всичко ще правиш за пари. И точно думите на Доги ще ви кажа тогава, които той ми ги каза. Никога няма да правя клипове за пари. Окей, тогава ми го каза той това. Когато аз вече бях станал партнер и след няколко месеца той става партнер и той, обаче нищо не каза. И, нали, смисъл, Доги е пич. Обаче мен ми беше гадно как, нали, като си говореше с нас по някакъв начин, ме баваше, нали, аз му казвам, човек, наистина, аз не съм еврей, дори нито религията ми, нито происхода ми, нито нищо, човек, в смисъл, да. И обаче той, не, ти си еврей. И го настояваше, го повтаряше абсолютно навсякъде, заради всичко това се случи. И да, и след това, какво се случи? След като се случи това, се появи някакво момче от ромски произход, което правеше клипове в V-Box и беше фен на Доги. О, някой ми пише в Skype. И беше фен на Доги. И той, да, може би се опитваше да му подражава и той Доги много се издразни от това. И ние всички, нали, се базикахме, защото ни беше смешно, че, нали, момчето правеше някакви клипове като на Доги, като влоговете му. И той Доги тогава ни се разсърди за това. Сериозно ли, Доги? Ако гледаш този клип в момента, сериозно ли, човек? След това Доги не знам дали въобще ми беше писал или нещо такова. Но това беше някакво тъпо да ни се разсърди за това. Аз лично не му се бях разсърдил, че сега в нета, нали, седат някакви слухове за това, че съм от еврейски происход, че вярвам в някакви такива глупости. Не, в смисъл, няма, това въобще не е вярно. И го казвам. Защото има и други науки. Няма да довършам
нали, но може да се усети какво съм имал предвид, които разпространяват навсякъде това. Така че искам да кажа, че това не е вярно и нали, ви обясних откъде идва. Това не искам да обиждате и Доги заради това, нали, смисъл. Не знам, може би на него му е било забавно, също така. И може би той не искал да хората си го мислят наистина, не знам, но това ви го казвам честно от не от някаква пристрастна гледна точка, просто си го казвам така както си е. Защото понякога, когато някой разказва нещо, леко го изчанчва, не знаят как става, но това ви го казвам както си е. И в този клип всичко си казвам както си е. По принцип, в клиповете ми не говоря много за други геймери, защото просто не че завиждам на някой или че не искам да помагам на някой или каквото и да е като му спомена името, просто аз съм съвсем друг жанр гейминг, как нали, сравнение с другите геймери в България. Аз даже не съм геймер, просто съм коментатор, геймплей коментатор. Може би това е по-точното ми определение за мене си. Така че да, дори не е симетрично това. Просто аз правя много по-различни неща от другите, нали, да. И самото ми лигаване, сами тези неща, няма някой, който да ги прави. Всички тези образи, всички тези глупости, аз си ги правя, аз съм си ги измислил, мисля, че на мен си ми харесват, изглеждат ми готини, кефи ме да си ги гледам така, вас дали ги харесва, окей. Дали ги харесва или не, това си е ваш проблем, нали, смисъл, аз ги правя клиповете, за да са ми приятни на мен за гледане, ако на вас ви приятни за гледане, добре ушли. Та да,